Няма общо практикуващ лекар, при който да не е отишъл човек, желаещ фалшив сертификат за вакцинация. Това потвърди председателят на Софийските общо практикуващи лекари, доктор Георги Миндов. За мен е ежедневие вече. Ежедневие. Всеки ден ми искат сертификати. Последно, което вчера ми каза моят пациент, и той, понеже ми е много добър приятел, и ми каза, ще цитирам думите, намерил съм кой да ми го направи за 300 лева, добра ли е цената? Той ме пита, мене, както ви ме пита са колко е цената. Каза ми 300 лева, че в момента му си е намерил. Предлага му няколко пъти да се имунизира, не отказа. Всички сигнали съм се разпоредил, като пристигне такъв сигнал, нали, то е сигнал, че еди кой си издават, или някъде си издават, или е чул, че си издават в еди къде си. Всички тези сигнали да се предават на прокуратурата, за да се разследват тези случаи. Ние го осъждаме остро това явление в много отношения. Това е много грубо нарушение на противоепидемичните мерки. Не само за човека, който е получил такъв сертификат, но и за това, че той може да представлява потенциална опасност, скрита опасност. Според доктор Миндов, наближава краят на времето, в което ще се вакцинираме доброволно. Следващото, което ще се случи, което е най-тревожното, ще ни оградат републиката с една телена мрежа, и понеже ние не спазваме мерки, не се вакцинираме, имаме голям процент неистински сертификати, ще ни наложат мерките отвън, ще ни изолират. А за да стимулира вакцинационния процес в страната, от Здравното министерство обявиха нова кампания. Една от тях – изпращане на SMS до хората, с което потребителите да се насърчат да се имунизират, а другата – томбола с награда Smart часовник за тези, които са се вакцинирали срещу COVID-19. Поглеждайки статистиката, ние се целим към така, една по-голяма група, тези 30%, които все още се колебаят и трябва да се вакцинират. Още вчера са се регистрирали и първите желаещи да участват в томболата.